И така, Миши, имаш думата. Искаш ли тишина или така да припяваме? Ако на хората им е окей с припяването, аз нямам казус. Искате ли да припяваме? Може ли не? Как Може е ли с да припяваме? музичката? Това та Може ли без? музика на заден фон ли е за припяване? Да. Може ли Сега без? ще намаля още. Ето без. Добре, айде без. Добре, съвсем официално започваме. Аз ще започна с това да ви разкажа, просто да ви представя дневния ред, т.е. за какво сме планирали да си говорим. Значи, Бойчето ще представи тенденциите за текущата година, т.е. новите неща, в които ще се фокусираме. Аз ще ви разкажа за едно-две предстоящи обучения за екипа, които планираме. Ще обърнем внимание на обратната връзка от анкетата, която направихме в началото на годината. Ще ви разкажем за новата ни кола, съвсем накратко, но инструкциите за нея ще се леят доста консистентно. И ще оставим малко време за разни въпроси, отговори, някакъв буфер, ако се забавиме по някоя от темите, като не планираме да продължи повече от 1 час, т.е. горе-долу до 7 часа ще гледаме да сме приключили. Като това ще е макса, може да се пробваме и да Да. сме по-кратки, но пък е много готино да ви видим, така че да си оползотворим времето заедно. Повече да ти дам думата Аз ли на теб. съм на ход? Да, тенденции. Добре. Значи, колеги, надяваме се на един много, много силен сезон да започне с Поли, как се казва, яко орем, за да може да си гарантираме, че ще имаме много работа. От сега юни започва да се очертава вече натоварен и така и май от 17 нататък така изглежда. Така че моля ви да не си почивате, да не ходите в Япония или в Русия, или не знам къде, за така дълго и продължително време. От сега можете да си го хикснете и си го пишете дъждовно работен. Надяваме се с по-малко дъжд този период. Нещо важно, кога очакваме... Албенка не я виждам, пък се беше засилила да влиза. Както и да ще гледа запис, кога очакваме да се стартира така по-активно, че да го усети така, да имате по-активни включвания от нас. Може би към момента изглежда, че ще е към края на март месец, началото на април. Така очакваме по-интензивно да се повдигне. В момента занимавките, които ги има в този период винаги е така, са супер специфични. Т.е. нали, не са стандартните тимбилдинг формати, които познавате. Има някакви по-особено. Я онлайн, я обучение, някакви по-такива шантави неща, но горе-долу тимбилдингите си ги очакваме в общин края на май и началото на април. За тази година тенденции, значи тази година предполагам, че ще правим повече шевички за тези, които знаят. Тези, които не знаят, една разработка много готина сме направили. Модерен прочит на български традиции, краконджури, самодиви, легенди, кръстоловици, овета, цветни такива димки и така нататък готино е. Така че за момента се очертава, че ще така поправим малко повече шевички, алийски, тотеми. Мисията си продължава на дневен ред. Нещо, което тази година все повече обучения започваме да правим. Част от колегите знаят. Така ще започнем. Хората, които имат такава по-специфичен интерес и умения, ще започнем лека по лека. И вече ще обсъждаме с тях, кой има интерес да се включва. Правим умения по комуникация и по разни други теми. Все повече започват да правим от това. Нещо друго тази година, което така ще искаме да внедрим, е да увеличим полезността от събитията. Т.е. хората да имат, деца вика, да имат повече файда от това, че са направили тимбилдинг. Ще го направим по някакъв начин, но едното, което ще направим, ще се постараем да започнем да им даваме обратна връзка след събитията, което ще става чрез... Ние ще изработваме тази обратна връзка, но ще имаме нужда от малко информация от колегите на терен, така че имате няколко въпросчета с молба, голяма молба за отговор, било то войсче или там някои изречения, те ще бъдат супер конкретни въпроси, но ще имаме нужда от вашето око на терен, за да можем да увеличаваме и ще гледаме максимално да даваме стойност, да им е готино, да се връщат пак.
също като подход на работа ще се опитваме да правим все повече за един клиент, т.е. все повече с един клиент, което значи, че ние на терен максимално ще се опитваме да ги познаваме, да имаме лично отношение, когато е възможно екипа да се повтаря. Това е много готино, особено с обучението. Те си ни чакат да си дойдем и почват да си ни познават, така че ще работим повече в личното отношение и ползите. И нещо, което така минава много транзитно, препускам вие тия неща, ще ги видите на практика, за да не ви отнемам от готвенето и писането на домашни и който каквото. Нещо друго, което ще ни е тази година много важно и това скоро ще бъде задължително, сега е пожелателно, ние ще го заподкараме, още от миналата година сме го заподкарали, ама сега ще гледаме да е по-масово. Еко-елемента в събитията. Какво значи това? Ние ще опитваме още като ги планираме събитията да залагаме поетапно, ще се учим на това, но да залагаме поетапно да се генерира в едно събитие по-малко буклуци. Или буклуците, които се генерират по възможност да се събират разделно и по възможност това, което се е събрало разделно, после да стигне до рециклиране. И още разни други организационни детайли, които обаче ще имаме нужда да ги приложим на практика, нали? Т.е. да си гарантираме, защото локацията ние събираме разделно, локацията отива и ги хвърля в казана и така нататък. Така че и също и примерно хората събират разделно, един отиде си изсипе тортата вътре. Примерно някой участник не чул, не разбрал, на който ни му пука. Така че ще имаме нужда също и от вашата помощ по тази тема. С еко ще се чува. И ще имаме и такъв тип... И екото ще го виждате не само в рециклирането, събирането, ми ще го виждате и в съдържанието на програмите максимално. И в тази връзка ще имаме едни програми Живот и здраве, които така ще ги учим на полезни умения. Да кажем, екото, рециклирането е едно от тях. И това е накратко за предстоящата година. Надяваме се на много силен сезон. Тук сме в общини сме скокнали при много големи компании. Преговаряме, обсъждаме, коментираме си в момента с тях. Така че стискайте всички палци скоро да ги видим на терен. Мише, връщам ти топката. Добре, аз продължавам в контекста на това, което Бойка каза, че ще работим повече с един клиент в контекста на обученията, които са система, не еднократно обучение. Ще засилим позицията тази година за за организатор на терен. Тоест някои от вас вече са влизали в тази роля. Аз съм си набелязала колеги, които ще ги контактна лично, но който има желание да се включи в такъв тип обучение, то отново ще бъде онлайн, но едната му част, другата му част вече ще си бъде на терен. Просто да ми даде знак на лично съобщение. Планираме март месец да направим първата такава среща, да ви представя, нали, какво конкретно ще включва това нещо, с цел да постигнем по-добра организация на терен, по-добра комуникация от организатора от офиса и реално случващото се на терен, да нямаме разминавания и съответно да има консистентно обгрижване на клиентите. Извинявайте, само ще стана да си затворя вратата. И за организатора много ще ни помага и с, нали, това е всъщност организатора на терен, е свързващото звено и да му е готино на екипа и клиентът да е много доволен и в локацията да няма фалове. И като казах да няма фалове, безопасността също ще ни е тема. Надявам се само превантивно тази година. Защото всяки необичайни ситуации сме попадали. Някой път ще имате ги в тези файлове, които сме ви изпращали, част от тях и как сме излизали от тях, какво сме правили и как сме се спасявали. Може да си ги погледнете, чуваме те, може да ни покажеш пържолите. Не, пържолите те си вървят. Само да кажа, защото Мишето каза организатора на терен, не случайно казвам, заклеям се, безкрайно важно е кой говори с клиента и кой говори с човека от хотела. Ставали са засечки, които не са най-доброто. Смисъл, трябва да има подход човека със сигурност. Не може да репчи, не може да характери, нали? Това е мое мнение. Само случвало се, мисля, че е хубаво човека да е диалогичен. Абсолютно съм съгласна с Николай. Да. Характеропатиите дома. Точно така, да. И това беше. Добре, благодаря за включването. Ще наблегнем и на тази част.
Бойче, ти имаш ли да продължиш нещо по това, което Не за само безопасността? единствено, просто тази позиция, ето е Албенка, това тук ще бъде някакъв процес, нали, с обучението и за да може с обучението на организаторите и той ще си продължава и на терена, но да може, ето това, което казва Ники, да не се влиза в конфликти, ако не дай си Боже се влезе в някакъв конфликт, да може да се излезе и да може да правим повече, по-големи и по-готини събития едновременно. За целта трябва да има много ама истински гърмяни организационни зайци, не нали да си кажем, че това е все едно формално организатор. То организатор наистина да е хендзон и да знае какво прави, като се изпада в някакви ситуации или как да координира екипа, да покаже най-доброто от тая прелест тук в групата. Така че това е супер топ позиция и още нещо без сега да го обсъждаме. Съвсем скоро ще излезем с дата за среща в офиса за обучение на живо за водещите, с които си бяхме правили преди време на онлайн среща. Тук говорим за водещи, основни водещи на цялата програма. Имаме няколко водещи, които са в процес на съвсем така до изпипване, да може и те да подхващат вече по-големи събития. Скоро ще се свържем с конкретно предложение и питане за дата, за който има интерес да се развива в тази посока. Бойчето ме... Здрасти, Албенки, с хубавата усмивка. Чакахме те. Здравейте! Записваме срещата, после ще си видиш началото. Бойчето подсети за още едно нещо, към което ще се стремим тази година. Това е да правим по-големи цялостни събития, който е бил на KBC във Варна или отново във Варна Лора, което прави с Eco Partners. Събития от този характер за много хора с изграждане на всичко от А до Я. Така че там също така дързаем да правим повече такъв тип събития и там също има друг тип специфики, освен чисто воденето на групи, върху които ще работим. Това са така двата краткосрочни фокуса за обучение и развитие, засилване на позиция организатор на терен и новите ни колеги, които ще влязат в ролята на водещи. Сега ще се включа с обратната... Извинявай само за 10 секунди, искам се включа по повод водещите. Често изпитваме затруднение с водещи на английски език, всъщност основни водещи с така добър английски език, особено през седмицата, защото често събитията са през седмицата. През седмицата обаче почти всички си имат и други основни занимания и е предизвикателство, така че ако някой не се изявява особено като основен водещ към момента, но има такова желание и говори свободен английски език, така че да може да хване микрофона и да го прави на микрофона достатъчно добре, ще помоля да даде знак на лорчето, за да може да го имаме предвид. Ако не е изразил такова желание и по някаква причина сме го нещо пропуснали, просто дайте знак, защото английския си е топ приоритет плюс предизвикателство да се има. Нали? Много опитен, основен водещ с английски език а пък хората, които си имат опит за водене, нали, им фърляме ръкавица да почват да си доучват английски език, за да може да се изявяват така съвсем още повече да си разширят полето на действие. Мише? Добре, включвам се с обратна връзка от анкетата, която Лорчето направи в началото на годината. Тя пусна едно кратко обобщение в групата на водещите, но за който това не е стигнало до него. Всъщност едно основно нещо излезна като фокус и това е повече информация относно разпределение на ролите на терен. Така че ние ще се фокусираме в това предварително да разпределяме екипа, но си запазете ни 10% за импровизация и за решения, които взимате на терен. Знаете, нали, тимбилдинг събитията не са супер стриктни във всяко едно отношение. Трябва да може да импровизираме и да действаме според ситуацията. Така че ще се стремим да разпределяме ролите предварително. Ще работим основно също в подаване на по-ранна информация. Това е моето второ официално изявление по тази тема. Така. Но много е яко, че като цяло вайба от анкетата е много положителен. Всички казвате мега готини неща, за които много благодарим и много се радваме. И на нас ни е много готино да сме заедно. И така от офиса на гледна точка ще се стараем първо да продаваме повече, за да се виждаме по-често, да правим по-готини неща, по възможност и по морето, така, за да
си правим и готини преживявания около това, по морето, по планината, навсякъде. И отделно колегите постоянно в организационния екип, как се базикаме, те са нашата ентрибенска надежда, защото постоянно ни ръчкотят и тормозят да се подобряваме всички колективно, така че се надяваме, че ще се справяме по-добре и в организационния процес, както и във всички други. Така че благодарим ви Може много. само Обратната повече връзка ни помага. Да, Лорче, ти си. да допълня само нещо във връзка с тази анкета, която вече за трета година я правим. И тъй като аз я обработвам и минава през мен, просто искам да кажа, че ми прави впечатление, че всяка година някакси хората са активни, абсолютно, дават обратните си връзки, но ми прави впечатление, че първата година имаше доста повече неща за изчистване, отколкото следващата и още пък по-малко тази. И някакси просто искам да ни похваля всички, че заедно, абсолютно заедно, можем да изчистваме нещата, които трябва. Или Лорче, хората може и да са се засрамили да се оплакват. Не се надяваме, смятам, че не е защото това. е толкова анонимно, че по-анонимно няма как да бъде. И да, абсолютно не смятам. Супер, мерси, Лорче, Миш. Супер. Добре, ами аз бих продължила с кратка информация за новата ни кола. Много сме щастливи да ви представим Луксичка. Това е новата ни служебна кола. Лино беше нейният първи шофьор тази година. Лино беше първия на Луксичка. Лино беше първия. Новата ни кола се движи на газ. Има 7 места. Скоро ще получи и кутия, за да има още повече място за багаж. Тя има някои специфики. Няма, нали, по карането и зареждането няма да влизам в това. По-скоро има нещо изключително важно, тъй като колата е на лизинг, трябва да спазим едно супер основно правило и да не консумираме никакъв алкохол и никакви други братя и сестри на алкохола, докато шофираме. Защото при инцидент на пътя, независимо дали ние сме виновни или не, ако отчетат нещо в тази посока, лизинговата компания съди нас за претърпяното ПТП. Също така вие си знаете, че трябва да я пазим, но то ви ще идва отвътре на всеки един, като я види колко е лъскава и нова. Предстои да я брандираме, така че ти изглежда още по-цветна и шарена. И да си я караме и да си пътуваме с кеф с нея. Нещо друго, ако пропускам, Бойче, за нея да ме допълниш. Аз ще се включа с нещо лично по темата за колата, но преди това другото много ключово за лизинга. Мишето ще ви запознава. Моля ви да просто наистина хората, които ще карат, да се запознават така фокусирано, защото и за нас е ново. Тоест има детайли по това, че колата е на лизинг. Ние за първи път се сблъскваме с това животно. Тоест има детайли по това. Да кажем, ако не дай си Боже, което не се очаква, нали, уж като си вземеш нова кола, но ако нещо колата спре и се развали или нещо и се случи, не тръгваме ние да оправим нещо и ние водим в сервиза в някъде, всъщност има включена безплатна пътна помощ, който трябва да я заведе до лицензиран сервиз. Ако тя не се заведе в такъв и някой чичо, не знам кой от не знам къде, долно на нагорни, ще тръгне да оправя колата, тя си губи гаранцията, което е доста голяма финансова щета. Така че, моля ви, обърнете внимание, те са там 5, 6, 10 детайла, така че когато вие сте шофьора на тази кола и на екипа, просто да не ни вкарате приключение. И второ, една лична молба. Тъй като колата се води нали, на фирмата и съответно на мое име, всичките фишчета попадат на мое име. И аз в момента се водя рецидивист, който системно превишава скоростта. И да знаете, че така при следващия фиш аз от немай къде ще трябва много спешно да го прехвърлям на вас и за плащане, и защото на мене, ако ми вземат книжката, някой ще ме кара да си карам детето на училище. Да знаете, че с фишовете, когато са на мое име, тъй като се води рецидивист, събирам колективни фишове на мое име, вече фишовете са по-скъпи. Тоест, ако за един човек, който няма фишове и няма служебна кола как да кажа, на свое име са нормална цена, при мене са вече двойни, скоро ще станат и тройни. Така че, ако не искате аз да се здобия и вие да се здобиете с троен фиш, моля ви, спазвайте ограниченията, даже карайте под тях, защото бедствам със срам. Вече си приемам фишовете в КАТ, те така ме гледат лошо и ми дават такава пачка. До сега, нали, малко не му обръщах на това внимание от нямане на време, но сега няма да мога да допусна този лукс, да не ги прехвърлям, за да си запазя книжката.
така че наистина моля ви, карайте в ограниченията и примерно по пътя към Правец има едно необичайно 80 км, там имаме няколко фиша на това място, така че обръщайте внимание, пускайте си Waze да ви декламира, къде има камера, да ви се понисва и така. Това ми е една лична молба, моля ви, много държа на тази книжка, много шофирам, много ми трябва. Така че да, това е личната молба и тук Поли подсеща, като един гуру на социалните медии, Поли подсеща, че сме с голяма молба, тук сме разцъкали всички социални мрежи, даже си имаме и TikTok. И тук колеги дават лайкове, съпортват, но много ще се радваме да ни съдействате с лайкове, шерове и всякакви такива. Като видите нещо от Enter Event, бълвайте отдолу, за да може да стига до повече хора. И като казах бълвайте, не знам дали знаете, всъщност на някои колеги сме го говорили, но никога не сме си го казвали официално, ние имаме една рефърал програма, т.е. ако колега доведе клиент, което се е случвало нееднократно, то има комисионна за доведен клиент. Така че ако довеждате клиент, давайте знак, че това е клиент от вас, просто трябва да знаем, че този клиент идва от вас и после зависимост, после ще ви обясним, зависимост какво клиента си е взел. Вие, освен че естествено сте с преимущество да се включите в това събитие, второ си имате и да не се включите, да не можете да сте заети, си имате комисионна за доведен клиент, така че ако имате познати по фирми, корпорации, няма значение такъв тип групировки, които си правят тимбилдинги и по възможност, ако не са престъпни, ще се радваме да ги свържете с нас, освен че сме готини, деца вика и за пари. Едни пари да преперем, освен през някоя друга групировка. Давай групировките. Давай групировките. Добре, Бойчето се включи да каже с натоварените периоди. Апелираме, който има някакви планирани дълги ваканции и отпуски, да драсне на лорчето от сега. Да може да имаме в предвид. Юни месец стандартно до средата на юли е доста натоварен. Сега се очертава и още повече от всякога. Преди че ние сме повече организатори в офиса, ще можем да поемем значителен обем събития. Така че супер ще, ако не сте планирали нищо за този период. Юни започва от средата на май, да знаете. Юни го пишете от 17, даже 17 вече се знае, че е юни. Така че 17, 31, смисъл това е юни. Да знаете. И първите така, две моля седмици... ви, почивайте сега, за да може после за да може голямо, за да може после да работим. Да, първите 2 седмици на юни стандартно са топ датите. От сега вече са, нали, почват да се запълват. С преспиване, без преспиване, нали, както дойде. Другото нещо, за което си говорихме е и в контекста на така по-системната работа дългосрочно с клиенти, че можем да си пообновим базата с айсбрейкъри, за което предлагаме да отворим един, ще видим Google Sheet или каквото е удобно, и да може всеки един да сподели някакви айсбрейкъри, които са му попаднали, като е препоръчително айсбрейкърите да се тестват в екипа преди да се тестват на хората. Не, че не сме тествали върху хора, нали, но винаги имаме така 50 на 50 успеваемост. Като специални благодарности на Лино, редовно ни така вдъхновява с разни нови театрални активности, които се вписват и после се интегрират в тимбилдинговия процес. Така че ако видите нещо, чуете нещо, видите в интернет, има супер яките неща, те може да не са само здрасти на всички дечица наоколо, те може да не са само, само да сменя пинчето, те може да не са само айсбрейкери, но ако видите нещо готино и някаква готина тема или нещо ви направи впечатление, просто не се колебайте да ги споделяте и затова ще отворим един такъв общ файл, за да може удобно да не се чуете къде да го слагате в групата или да го пуснете, какво да го правите. Затова ще го слагаме там и после ще ще видим по някакъв начин. Това може би в някакъв момент ще го обърнем и на игра, може да има и някаква награда, но за сега още нямаме правила на такава. Не сме го развивали като посока, така че ще се радваме да не чакате такъв тип геймификация, директно да споделяте и да действаме и да обновяваме съдържанието на нещата.
Добре, и последно от мен, като част от процеса на работа на терен, всъщност си заложихме да има задължителни оперативки преди всяко събитие, тъй като аз не съм най-редовния по събития, не знам дали се прави или не, но просто го давам знак, няма значение дали събитието е от 20 човека или 200, просто да има една оперативка на екипа. Ние ще я включим и в сценария, в информацията, която подаваме. Но все пак ви го казвам и тук. И като споделих информацията ще бъде поднесена по малко по-различен начин вече. В Viber групата ще има промени за това как се подава информацията. Опитали сме се да я съкратим, да качим неща в YouTube за по-лесен достъп, да даваме линкове, т.е. една основна информация, която касае събитието и една повтаряща се информация, което обаче не искаме да изключваме, защото постоянно се включват нови хора и не можем да следим кой се е запознал с нея и кой не. Така че тя ще си върви, но по линкната, така че който я познава, съответно може да я пропуска или да си я припомня, когато има нужда от нея. Тук има едно предложение, извинявайте за светлината и тук за ситуацията. Имам едно предложение към оперативката на екипа да има и загрявка на екипа, защото това как влизаме в едно събитие пряко се отразява какво е ставало. Дали ние сме пътували, потенциално сме били изморени и една загрявка на екипа, дори с тези айсбрейкъри, които потенциално ще правим с самите участници, така сплотяват екипа, дигат нивото на енергия, така че към оперативката, може би непосредствено преди началото на самото събитие, някакви айсбрейкъри за самите участници. Знам, че много от нас така не им е много това, не им се прави, нали, ние сме динозаври, сега какво ще правим тук някакви неща, но наистина се отразява до голяма степен. Винаги като сме го правили, обикновено Лино го инициира това нещо, винаги като сме го правили, всички са били супер хепи и наистина има ефект, така че да, плюс един глас. И аз съм плюс много гласове, също много съм за с всички ръце, много е яко. Супер, радвам се. Има съпротива някаква от някой, нали? Но това е нормално до някъде. Но веднага се включвам. Съпротивата. Минус един глас. Задължително. Поли каза Тим Лино. Здрасти. Да. Не, но мисълта е, че ако е официалка, дори Ники, нали, няма да се дърпа, защото то го пише. То го пише и не може, разбираш. И Ники то го пише там в сценарио, няма как. Разбираш ли? Разбирам. Аз ще се радвам да го направим официално, само за да, какво беше, да се съпротивлява Ники. Да. Не, това е наистина. Лино е абсолютно. Здрасти, Филип, много си пораснал. Лино е абсолютно прав за това нещо, защото наистина няма как ние да дигаме на хората енергията, като ние сме мърди или пътували, или недоспали, ако е сутринта, или вечерта, или няма значение, така че това е много добре. И най-малкото така по някакъв тотално естествен начин и говорния апарат се разгрява, енергията е тотално друга. И другото е, че екипът, ние не случайно ги правим тези игри на хората, те работят. Нали? Ако те не работят, хората няма да ги плащат, няма да ни викат. И тъй като те работят, е добре поне някакви минутки да инвестираме в това. Екипа на терен, тъй като ние не сме, нали, на дневна база, всеки е с различни екипи, различни неща му се случват. И когато инвестираме тези няколко минутки, 5 до 10, то не е повече, нали? Не си говорим за 3 часа, че се разгряваме. Но това ни помага ние и групата, която ще води в този момент да се синхронизира като екип, заедно с разпределянето на ролите и задачите, което си казахме, че ще обърнем ние внимание предварително на системата, как да се прави това по-адекватно и повече да е ясно на всички кой какво прави, ще го прави как. И това, да се почувстваме като екип. И нещо исках да ви кажа и да ви благодаря. За няколко по-сериозни събития въведахме една много добра практика да се прави такава оперативка половин-един час на преден ден или вечерта, която се и записва и после да може хората да зададат въпросите преди по-сериозните събития и такива по-неясни, по-нови или нещо, което се прави за първи път. Ники, само те мютвам, че имаш леко шумче, после ще си махнеш мюта, ако искаш да говориш. Така че всъщност покрай това много
така успяхме да дигнем нивото на тия събития, защото иначе, когато това го правим непосредствено преди събитието, за събитие, което правим за първи път или когато е много сложно и много специфично, на някой му се взима акъла да го обяснява това един час преди събитие, винаги има нечули, неразбрали, пък идва клиента, пък идват хора да репетираме, нам какво искат да правиме и то, който обяснява, обикновено е то, дето трябва да ходи по хората и по клиента, така че мисля, че това е страхотна практика и мисля да я запазим и да увеличим. Нали, говорим тук не преди всяко събитие, да правим отделна оперативка, видиш ли предишния ден, но преди по-сериозните, вие всички ги знаете кои са тия събития, така че за тогава само става въпрос. Аз наистина ви благодаря, че си отделяте този екстра час или половин час, няма значение, но това наистина според мен помага да се справим по-добре на място. И също мислим през годината няма да прекаляваме, обещаваме, но няколко пъти да се видим така онлайн в различни периоди на годината. Ето, за да може, защото на събития няма как да сме на една страница и си говорим, не, ние си говорим, ама с един сме си говорили едно, с друг сме си говорили друго, пък друго е да се, буквално да се съберем за бързо, за кратко, за да знаем някакви специфични неща, какво ново, на къде отиваме и нещо интересно, ако има, или пък някой, ако има предложения, коментари, всякакви, знаете, винаги са добре дошли. И да знаете, че сме потоплили малко с така упорита системна работа, сме потоплили с съседите. Така че като му дойде времето, моля ви, поддържайте тази топлота да продължава да е топла, като не вдигаме шумотевици, да си паркираме тук колите съвсем наблизо и не им хвърляме цигари или разни други интересни истории, които някой път на по чаша, но трябва да са повече чаши, ще ви разкажа какво са видели съседите на нашите камери около нашия офис. Но това го оставям така за едни по-весели парти моменти. Как продължаваме, Миш? Може ли да си направим компилация, някакво общо клипче от тези видеокамери? От тези камери, това ще е интересно. Ще За трябва да... За коледното ни парти 2025 компилация от всички клипчета заснети от комшиите. Това ще е едно добро клипче, което не трябва да вижда свят. Изчерпахме дневния ред, така че ни остана някакво време за въпроси, за някакви коментари, предложения и т.н. Аз да ви питам първо, какво ви е отношението към такъв тип срещи? Нали, пак казахме си, че ще се случват рядко. Няма да е нещо, което си супер често се случва. Най-честото възможно е на 2-3 месеца в един път. Но какво мислите изобщо това? Директно, знаете, че може да си говорим нещата, няма нужда да ги захаросваме. Считате ли това, че е нещо полезно и смислено или по-скоро имате друго мнение по въпроса? Окей, да си изразите всякакво. Аз съм окей, поради проста причина за анкетата, която те пускате в началото на годината, някои неща просто ги забравяме. Аз съм сигурна, че и други колеги има нещо, което не ни е било натрапчиво и така и много неща във времето минават, нали, с хубавите спомени и просто аз поне като я попълвам анкетата, пълен блокаж, на мен ми е останало вече само хубавото и не помня нищо друго. Пък така през 2-3 месеца може да си дадем някоя по-бърза обратна връзка, нещо, което по-ни е направило по-голямо впечатление. Нали? Не някакви дребни мижави нещица. Това е, което е така, моето мнение. Мислим си на тия срещи от време на време, всяка се стартира по-сериозната оперативна, т.е. на терена екшена, като някой с нещо се сблъска и някой има някакво предизвикателство в екипа на терен, с клиента и така нататък, да си ги споделяме тия неща накратко, някаква ситуация и кой как се е справил с тази ситуация, защото знаете, има такива. Примерно хората, да кажем, някакви трудно се задвижват или някаква ситуация, където примерно имали сме дрона го атакуват уси, изпохапват човека, имахме на едно събитие, с 700 човека, където ще почнем събитието, то включва и възрастни и деца и ни информират, че стършели има на дървото до кетеринга с пържолите и такива някакви романтизми, нали, всъщност как сме реагирали, какво сме направили в тази ситуация, слава Богу, всички са живи и здрави. Не само за безопасност, за всякакви различни. На Николай сега му се случи на събитие да отиде раздаде, нали, там с още някои листовете и те се окажат на друга фирма. Така, такива интересни неща си споделяме как, нали, първо как да не се случва и второ, как да направим второ ниво на превенция и като се случи, защото все пак това е живо предаване, абсолютно всичко е възможно, нали, всички по трасето, по всички точки на трасето сме хора. Така че абсолютно всичко може да се случи, но въпросът е като се случи и какво правим и какво да правим, че да не се случва. Тоест да не случват само хубави работи по възможност. Така че тук някой казва нещо, сега ще го прочета, обаче кой е iPhone, не знам. Вики.
Вики. И аз ви казвам, Окей. Значи тя чао. казва... Кой го казва? Вики, ти ли го казваш? Добре, аз ще прочета съобщението. Албена съм. Много ме кефи. В смисъл, наистина полезно е, много е полезно. Аз просто трябва сега да тръгвам. Радвам се, че ви видях. Много хубаво да се унифицира всичко. Айде, хубава вечер, до скоро. Хубава е на теб. Чао. Има ли някой друг, който иска да се включи с някакъв въпрос, коментар, мнение по нещо, не само по този въпрос, който аз зададох? Искам да задам много конкретен въпрос, свързан с колата, понеже каза, че е на газ. Нашата кола едната също е на газ. Да събираме ли фактури или предвид, че на лизинг има някакъв GPS и я следят? В смисъл, че ако примерно колата по GPS е в Разлог, няма смисъл да взимаме от Разград фактура, нали? Взимаме си вече фактури от абсолютно всички горива. Взимаме и дизела, и газта, и бензина. До сега взимахме само от дизела, защото имахме договор с кола на дизел личката. Имам предвид от нашата кола, аз мисля от наши пътувания да взимаме фактури. А вие защо не си взимате за бара фактура? Защото няма регистрирана кола на Разбрах. бара, на хижата едната е при нашата и там е с друго гориво и затова няма. Мисля, на газ Добре не ни може да дошло, взимаме. супер ще бъде, взимай. Страхотно Екстра. благодаря ти. Значи и за дизел, и за бензин, и за газ вече си отчитаме фактурите нормално. Да, Сега че нямахме и такива колеги. бензинките почваме И да бензинките взимаме. почваме, Добре всички почваме да взимаме. Да, това е важно. Бойче, едно питане, утре в офиса ли си? Зависи по кое време. Ама имам срещички, така че ако нещо конкретно ми дресни, се разбереме, че съм с... Добре, защото аз нали трябва да мина през офиса, каза ми, що там, нали се е след 20 за хонорари и исках да видя дали за две неща да ти кажа на саме тук да не занимаваме хората. Добре, само после ако искаш да се разберем налично Добре. за часа, че съм като Тетрис с срещите, иначе с много ще се радвам да те видя. Добре, окей, супер. Дори извинявайте, ние също излизаме, защото тук става съвсем лудница при нас и няма да смогна. Много се радвам, че се чухме. Съжалявам, че не можах по-добре да участвам, но ми беше супер приятно да ви слушам и да ви гледам. До скоро. Мерси, Марус, че се включи. Чао, чао! Чао, готова кафе да го изпапаш. Да. Кажете, ако някой има още такива въпросчета, да ги изчистваме набързо. Ето от тях излизат и полезни нещица за всички. И когато сме готови с въпросчетата, сме готови и с срещата. Абсолютно си изцъкахме целият дневен ред. Аз нямам конкретен въпрос, но да мога да подкрепя това с предварителните срещи. Смятам, че е полезно за всички замесени и създава едно спокойствие преди събитие, че всеки знае какво да правим. Нали, трудно е с графиците, разбира се, да се настроим, но смятам, че когато има възможност да се организира, то предполагам, че в групата на самото събитие да се опитаме да го направим. Смятам за полезно за по-големите събития, за мисия с по-малък екип, разбира се, смятам, че не е необходимо, но напълно подкрепям такова нещо и бих се радвал да има подобни срещи. Много ти благодарим. Лино ни е произвела едни две много красиви клипчета, които вече са готови. Скоро ще ви ги покажем. И друго съвсем... айде ще ви кажа като е готово. Нещо ново имаме, ама ще ви го покажем като е готово. Няма да ви казваме предварително. Не се хвалим предварително, че има още много бачкане по това. Но е нещо хубаво. Добре, колеги, финални въпросчета, коментари? Да кажа, че съм много благодарен за Луксичка и аз като пръв така дефлоратор. Много страхотна е колата. Благодарим на Ентеривент, на Бойче и на всички замесени на Мише. На Мише, която я измисли, намери. Всичко направи. Много благодаря. Наистина, така ние постоянно спираме пред някакви 5-звездни хотели и дали аз си обичам Астричката много, обаче не мога да крия, че изпитвах някакъв такъв лек срам, нали? Защото сме много щупени. А така леко сега, ледове и просто да изразя благодарност на всички замесени за колата. Наистина дигаме нивото и сега и особено като е брандирана, няма да не разбера, че сме дошли. И да, благодаря. Яка колечката, мерси, Лино. Да си я пазим, много е яка количката. Аз сега в момента, защото моята лична количка си скъсва
ауспуха да се чупи и нещо много ми опъва и съм и дигнала тежко мерника, обаче сега в момента се спасяваме за малко със служебната количка. Ви утре изчезва на събитие и не мога да я ползвам. Обаче искам да ви кажа, че голям кеф с това 6+1. Няколко пъти я пълниме до дупка. И е много яко и там деца в багажник, нали, там има едни 2 седалчици, които са много готини. Имаш, че караш рейс. И тия деца най-отпред до тия деца най-отзад трябва да си подвикват. Така че е супер, супер готино и това също ще ни помага, нали, като само да, наистина много ще молим за разумно шофиране, особено като се накачулим толкова хора в колата и с багаж, нали, си представяте, ще трябва да е много разумно изпреварването, защото кола на газ с 7 човека, тия багаж, става по-мудно изпреварването и, нали, да не си... И да подсетя, кола ни си слагаме и отзад, пак в тази връзка. Въобще като цяло това според мен няма какво го коментираме, а само го подсещам. Кола не си слагаме само отпред, си слагаме и отзад. Тя и реве. Така че... И нещо да не забравя да ви кажа за колата. Значи, ти завиваш натам, тя иска да завиваш наобратно. Тя е една контролираща госпожица, тая кола, защото ако ни дадеш мигач преди да завиваш, има някаква функция Lane Assist или не знам какво, тя ти опъва с волана наобратно. Аз се изключва по принцип. Имаш вариант да го изключиш. Да, обаче трябва да го изключваш всеки път и е супер досадно, така че не можеш да го изключиш за винаги. Така че просто ви предупреждавам да не се очудите, давайте си мигачите и всичко е наред. Но, нали, ако тя кара на там, а вие искате да карате наобратно, да знаете, че не сте дали мигач и малко трябва да я натирите. А минаха ли 1500 км, защото аз се измъчих? Минахме. Аз се измъчих. Супер, супер. Да, първите 1500 км се караше по-бавно, но сега така или иначе, като изложим кутията отгоре, пак не може да се дига над 120 км, така че ще бъдем бавни и внимателни. Трудно се изпреварваше, защото до 2000 оборота и тя, нали, не е от най-мощните и такова изпреварването беше такова дали хем да не дигаме беше събитие, да. Да, първите 1500 км беше внимателното каране, сега вече може да си караме нормално и внимателно. Добре, колеги, някой друг да иска нещо да сподели? И подсещам, знаете, че можете в групата да ни каните, да ходим на театър, на квиз. Маринка, примерно, има страхотни мартеници, препоръчвам ви ги, ако някой нещо твори, с метчетата, въобще подсещайте ни, давайте каквото имате, за да може да го ползваме, за да може да ви посещаваме. Фипса ще ни покани на изложба, ако още не е пуснала в групата, че съм гледала тук последния час. Така че да, не се колебайте да ни каните, но обичаме колеги да ходим да гледаме и да им ползваме всичкото продукти, което създават, така че да, ползвайте и в смисъл спокойно си препоръчвайте концертите, изложбите и всичко яко, което правите. Много ще се радваме да бъдем там с вас. И ние. Пипче, не крий, трябва да кажеш. И сега ще го напиша. На 25 има. Е обща изложба, не е само моя. Така, добре, де. Ние ходим и на общи изложби. Да. Само пред твоите платна. Няма бе. Нека да има за всички. Имам един въпрос към хората, които така имат опит в детски партита и по-конкретно към Бени, Миленка, Вики и Криси, която в момента нещо май скокна. Вие дали сте на линия, защото ни скъсват от питания за детски партита и се чудим дали малко да не ресетнем там нещо конкретно. Просто е така информативно, само ми дайте знак дали бихте били на линия по тази. Тук Вики е писала на линия. Криси и Бени, какво ще кажете, Миленка? Добре, Криси. Мъцни душко. Добре, Бени. Мълчание. Бени, мълчание. Ще го приемем, че си на линия. Добре, ще го имаме това предвид просто. Пожелая ви хубава вечер. Лезе. Айде, готина вечер на всички. Да не ви задържаме повече. Благодарим ви още веднъж. Много беше готино да ви видим. Мерси, много лека вечер от мен. Чао, чао. Чао, лека. Любовки, лека. Айде, чао. Чао. Чао.